Ще сменяме машина за храна за птичите, за пиленци. За съжаление работи само с карта. Ще поемем нататък. Сега тук ще дохраним пилетата. В това видео, освен автомата за храна за пилета и храненето на пилета, ще си поговорим и за финанси. Мъничко. И ако останете по-до края на видеото, ще разберете какво не е Ето, нахранихме и по-големите пилета. И така, сега от Слънчева Англия преминаваме към финансовата част. Както видяхте на машината, взехме храна, която струва едно паунче, но може да се плаща само с карта. Така. Какво е значението на това, че имаме паунче? Ето сега, понеже много се говори, че като влизаш в една държава, трябва да обменяш валута и това затруднява туристите. А пък туристите в Англия не са чак толкова малко и не се затрудняват да си купуват паунди. Както вие не бихте се затруднили, като ходите в щатите, да си купите и долари. Така, на паунда виждаме лика на кралицата. Това е символ на една държава, която ние наричаме от великите сили. Така, но в България много се говори, че на еврото пише на български език евро. Евро. Виждаме юро, което е изписано и на гръцки, както е изписано и на кирилица евро. Така, на кирилица говорят над 300 милиона души славяни и е нещо съвсем нормално трите основни азбуки, които се намират на европейския континент, да са изписани на еврото. Ето и 200 форинта унгарски. С тях точно ви стигат да отидете до тоалетна. Обаче в Будапеща е пълно с туристи. Не им пречи. В средата на Европа. Тук имаме паиси хиляндарски. Един символ на 2 лева, който евентуално ще изгубиме от 1 януари. Аз съм особено щастлив, че успях да присъствам на големия протест в събота на 31-ви, което ми костваше 14 часа на летището преди това, защото си изпуснах сутрешния полет по технически причини.
които Уизер обича да ги причинява, но това е тема за друго видео. Но търпението, което проявих, си струваше на следващия ден да видя пълния площад. Ще е много хубаво да е още по-пълен площада на 4-ти в сряда, в 8:30, когато е рождения ден на българския лев. И за което се надявам, че на мое място, тъй като аз нямам възможност да бъда там, някой друг може да изхарчи 6,40 за билетче за градския транспорт. И ако бъдат двама на мое място, ще съм много щастлив. Както виждате, до мене има езеро. Дружбенското езеро е много по-красиво. И както знаем, предстоят избори в район Искър. Така че в квартал Дружба имате кандидат за кмет Димитър Драганов, от който ще може да изискате да направи езерото още по-хубаво. И един автомат, тъй като в София много обичат животните хората, с храна може и да не е само за птичета, на който да може да се плаща и в кеш. Защото нещото, което ми направи впечатление, че вече в самолетите се изисква предимно плащане само с карти. Както знаем, готвят ни пълна дигитализация и утре, като решиш да нахраниш прекрасните пиленца, а пък се е скъсал кабела на машината и не можеш да им вземеш, и ще е хубаво да има магазини, които да отидеш да си купиш в брой, тъй като може да не работи и там системата в този момент, тъй като може да се е скъсал по-основен кабел и да ви трябва кеш. Така че, който иска да се плаши, който иска, може да излезне и да си заяви демокрацията, референдума и свободата, тъй като колкото повече удобства, толкова по-малко свобода.